учител и ученик вървели в поле, осеяно с макове. Тогава учителя решил да разясни на своя ученик каква е разликата между страстта, любовта и обичта, използвайки маковите около себе си като метафори. Ето ни в безкрайното поле от макове. Разхождаме се и се къпям в красотата му. На пръв поглед всички цветя изглеждат еднакви, но незнайно защо ти се спираш пред едно конкретно алено стръкче. Навеждаш се, докосваш нежните му листа, а очите ти се впиват в него. Искаш го само за себе си, казал учителят, който се навел и откъснал едно стръкче. Откъсваш го, за да е с теб завинаги, без да си даваш сметка, че така го убиваш. След това продължаваш по пътя си доволен и щастлив, докато макът не е увехне и не го изхвърлиш. Това е страстта. Продължаваш да вървиш през полето и му се радваш на алената красота, когато погледът се спира отново на един конкретен мак. Струва ти се, че той е различно от всички останали. Навеждаш се внимателно и се страхуваш да го докоснеш, за да не го нараниш. Гледаш го и ти се иска времето да спре и да останете тук завинаги. Иска ти се следващия ден никога да не идва. Но внезапно подухва ветрец и усещаш аромата на друго цвете. Тръгваш след него, но запазваш спомена за мака в сърцето си завинаги. Това е любовта. Все още вървиш в полето, а погледът ти танцува с вятъра. Изведнъж виждаш стръкче мак, което е създадено сякаш точно за вашата среща. Сякаш и ти си бил създаден, за да срещнеш точно това цвете. Усещаш, че си намерил мястото, на което принадлежиш. Това стръкче мак става мисията на твоето съществуване. Правиш всичко възможно, за да се грижиш за него, да удължиш живота му и да останете заедно завинаги. Това е обичта.